Замислете студен зимен ден. Навън вятърът вие. Дъждът барабани по прозорците. Какво по-хубаво от топла купа супа? Супата от картофи и прас е класика с причина. Лесна е, вкусна и много засищаща. Кулинарният еквивалент на топла прегръдка. Тази супа е невероятно многолика. Насладете й се като лек обяд с хрупкав хляб. Поднесете я като предястие за по-елегантна вечеря. Без значение от повода, тази супа със сигурност ще очарова. Да започваме ли? За тази рецепта използваме прости, свежи продукти. Свежестта на продуктите е ключова за най-добър вкус. Нужни са ни 3 големи стръка прас. Празът добавя сладък и фин вкус към нашата супа. Изберете прас, който е твърд и бял в основата си. Това гарантира свежест и наситен вкус. След това ни е необходим един голям лук. Лукът е ключова съставка, която добавя дълбочина на вкуса. Белият лук носи приятна сладост, съчетава се чудесно с останалите зеленчуци. Използваме 4 големи картофа. Картофите правят супата богата и засищаща. Аз лично предпочитам картофи сорт Yukon Gold заради кремообразната им текстура. Те се разваряват добре и създават гладка консистенция. Разбира се, нужен ни е масло, тайната на гладката и кадифена супа. Маслото добавя несравнима плътност. Накрая, зеленчуков бульон, сол и черен пипер допълват нашата симфония от вкусове. Зеленчуковият бульон осигурява ароматна основа. Запомнете, свежите продукти правят огромна разлика. Свежестта подчертава всеки вкус. Избирайте зеленчуци, които са живи и пълни с живот. Сезонните зеленчуци често са най-вкусни. Качеството на продуктите ви ще се отрази на крайното ястие. Отделете време, за да изберете най-добрите продукти за една забележителна супа. Първо ще подготвим нашия прас. Празът е популярен продукт в много рецепти и носи сладък, деликатен вкус, който обогатява всяко ястие. Празът е известен с това, че задържа пръст. За да го почистите, разрежете го на половина по дължина. Тази стъпка е ключова, за да сте сигурни, че всички замърсявания са отстранени. След това го измийте добре под течеща студена вода. Не забравяйте да разтворите пластовете, за да премахнете пясък или пръст. Студената вода помага на праза да се стегне и да стане по-хрупкав. След като сте го почистили, нарежете праза на тънки полумесеци. Тези тънки парчета позволяват бързо и равномерно готвене, идеално за супи и яхнии. След това обелете и нарежете лука на ситно. Лукът добавя дълбочина и естествена сладост на супата, като се допълва чудесно с праза. Обелете картофите и ги нарежете на купчета с еднакъв размер. Това гарантира равномерно готвене. Картофите придават кремообразна текстура и засищане на нашето ястие. Запомнете, дори подготовката на зеленчуците може да бъде приятна. Отделете време и се насладете на процеса. Готвенето е форма на изкуство, а всяка стъпка е възможност да създадете нещо вкусно и красиво. В голяма тенджера или чугунен съд разтопете щедро количество масло на средна температура. Добавете нарязания прас и лук в тенджерата. Задушете, докато омекнат, като разбърквате от време на време. Това би трябвало да отнеме около 10 минути. Празът и лукът трябва да станат прозрачни и ароматни. Ароматът на прас и лук, задушаващи се в масло, е просто божествен. Това е топъл и приканващ аромат, обещание за вкусни неща, които предстоят. Пета стъпка – бульон, еликсирът на вкуса. След като лукът и празът омекнат, е време да добавим нашия зеленчуков бульон. Налейте достатъчно бульон, за да покрие зеленчуците. Оставете сместа да заври, след което намалете котлона на слаб огън. Оставете супата да къкри леко около 15 минути. Това позволява на вкусовете да се смесят и задълбочат. Тенджерата с къкреща супа е прекрасна гледка. Зеленчуците нежно танцуват в бульона, освобождавайки своите вкусове и аромати. Това е напомняне, че хубавите неща изискват време. Шеста стъпка – картофи, кремообразна утеха. Сега ще добавим нотка кремообразна утеха към нашата супа. Докато супата къкри леко, ние ще сварим нашите картофи отделно, за да постигнем тази съвършена текстура. Това ще им попречи да се разкашкат в супата и ще осигури приятна и апетитна консистенция. Добавете нарязаните картофи в тенджера и ги залейте щедро с прясно мляко. Млякото ще добави несравнима кремообразност. Оставете млякото да заври, след което намалете котлона
и оставете картофите да къкрят, докато омекнат. Това би трябвало да отнеме около 15 минути. Междувременно, можете да приготвите другите съставки или просто да се насладите на прекрасния аромат, който изпълва вашата кухня. Сваряването на картофите в мляко добавя чудесна плътност и кремообразност на супата, правейки всяка лъжица едно утешително преживяване. Това е проста стъпка, която прави огромна разлика, добавяйки нотка магия към вашето ястие. Опитайте и ще усетите разликата. 9-та стъпка. Насладете се на чистото удоволствие от супата. Сипете супата в затоплени купички и сервирайте веднага, за да се насладите на вкуса й, докато е най-добър. Можете да гарнирате супата с лъжица крем фреш или пресни подправки. Хрупкавият хляб е перфектното допълнение, идеален за потапяне във всяка последна капка от този вкусен бульон. Няма нищо по-хубаво от обилна купа супа в студен, мрачен ден. Това е просто удоволствие, което топли и успокоява както тялото, така и душата. Приятно хапване и весело готвене. И това е всичко. Вече имате ароматна купа супа, която успокоява душата и топли сърцето. Не забравяйте да харесате видеото, ако рецептата ви е допаднала, да се абонирате за още вкусни предложения и да го споделите с вашите приятели и семейство. До следващия път и нови кулинарни приключения!